Сети ли го? Това е преди там, не трябва да го целя. И главният герой. Емил. Помощник Борхо. Уважаеми зрители, нещо неповторимо и невиждано до сега на този свят. Поне за нас. Около 350 кг шаран. Да, бе. Нищо бе. Ти не знаят хората. Тя камерата лъжи, бе, брат. Майко, как купуват? Чудовище от Лох Нес. Ето. Ето е. Брат, трябва да го извършиш от към главата. Той се заклечил на 3 куки вече. Само да ти кажа. Брат. Давай. Още малко. Нека да се повърти. Аре, загреби го долу. През главата, брат. Брат. Къде през главата ще го загребеш, ай какъв е кепа, бе, момче? Ташак ли си правиш? Аз по-добре го фана през устата. Само му опръска. Аре. Дай, вдигай. Не хващай с... Ате, О, дърпай. Дай. Доди, животното. И бах, че животното. Пълнен, брат, с тафиди и орехи. Аз дойдете на Марио, на другите да дойда да го видят, докато не сме опитни. Да спасим Борко. Бах ти, бабанина. 5 кила в тема. Аз 5 кила съм хващал, той е... Ей, какво ще чимне един чекан? Това е десятка. Дей кашля, моето момче. Оп. С тука няма как да изтърве. За сом кука. На черви ли отиде, бе? На червей, на гроз червей. На голяма кука за сом? С черви. О, майко. Този гледаш, радваш ли му се? Лави животното, момче. Бързо! Бързо, докато не сме го пуснали във водата. Да, Тук трябва и снимки.